най-после дойде часът наистина. Тръгваме с М2, от кога чакам този автомобил. 370 коня, 465 ньютона, от 0 до 100 за 4,5, но въпреки това удоволствието от него е по-голямо от това дори и от М4, защото е много късо между оси, задното предаване, въобще кеф е страшен. И за късмет, сега ще можем да го пробваме на писта. И въпреки това всяко по-рязко подаване на газ задницата тръгва. Острите забои, просто тази класа усеща колко е качествено и какво невероятно пътно поведение има. Смяната на посоките е мигновена, остра като разнач. Чакай.